се отърват от контузии и тежки моменти в хода на срещата. Аз съм Георги Николов и ви желая приятни минути с дербито на 18-я кръг между Локомотив София и Левски. И добрите предпоставки за опасна атака в синьо приключиха много, много бързо. Отново Петри с шанс да стреля удар. Топката среща гредата. Жереми Петри с страничното хвърляне. За Левски. Паса е към Галчев. Той добре. Асен Митков. Пас в ляво към Марин Петков. Марин Петков влиза навътре към наказателното поле. Добър пробив на Марин Петков и удар. Топката е във вратата. 1-0 за Левски. Марин Петков с десния крак не остави никакви шансове за Александър Любанов. Е, ако преди малко късмета не бе на страната на сините в 28-та минута, нямаше какво да спаси Локомотив София. Пробив ето отново и на повторението, как бе много леко оставен от няколко бранители в червено-черно, буквално да се разходи между тях и тогава, когато може би голяма част от защитниците на Локомотив София очакваха Марин Петков да направи финт, с който да побутне топката в ляво, за да я направи по-удобна за себе си. Без. Размина се с топката Чандъров и това спаси Левски. Сега обаче има ли какво да спаси сините? Да! Отговорът е положителен, тъй като Карлос Франса прави един от пропуските. Можеше да струва прескъпо на Левски. Отлично бе отнета топката с едно докосване. Димитър Митков просто задължи Карлос Франса да намери. А капитана на Локомотив София Красимир Милошев отново се нагърба с задачата да подаде в наказателното поле креда. Страхотно меле пред Пламен Андреев. Тук огромен късмет и за Левски. Локомотив София подигра топката на близката греда или напротив, точно така, Владимир Валентин Николов с пета. След това Франса пропусна топката. Огромен късмет за Левски. Пламен Андреев в крайна сметка се намеси със своята дясна ръка. Успя да докосне топката, за да промени нейната траектория, така че на мястото на младия и много перспективен полузащитник в състава на Левски, за да даде. Идва момент, в който те са способни да допуснат много нелепа грешка. Сега пък атакуват опасно. Краев със шанс, 2-0 за Левски. Буквално секунди след като Локомотив София имаше възможност да изравни резултата, Андриан Краев нанася много, много сериозен удар по амбициите на домакините. Левски води с 2-0, минутата е 70-та. Ето как в средата на първата част и в средата на второто полувреме Левски успява да организира опасна атака, която също така успява да финализира по най-добрия начин. Тук подаването на Патрик Габриел Галчев бе изчистено. След това обаче Андриан Краев първи до топката, без да му бъде оказана кой знае каква съпротива от футболисти в червено и черно. След лек рикошет топката стана абсолютно невъзможна за Александър Любенов. 2-0 за Левски. Андриан Краев, след като Марин Петков дублира попадението си за Локомотив София, такава и на Жереми Петриз в последствие. Франса и Дарлан, скоростта е със сигурност в 11-ката на Локомотив София, който влиза в наказателното поле и комбинира с Димитър Митков. 2-1. Интригата се връща с пълна сила. А отличната скорост на Карлос Франса и поглед върху играта този път точно толкова силно и точно там, където Димитър Митков просто нямаш. Се развива добре Стив Трауре срещу Дарлан. Има ли нарушение на Дарлан? Точно такова е отсъждането на Радослав Гидженов. Туспа за Локомотив София в
92-та минута на днешния двубой. Съгласите, драмата съпътства мачовете на Левски през цялата футболна есен. До тук обаче сините винаги бяха щастливи в финалните мигове на срещата, тъй като отбелязаха редица победни попадения именно тогава. А те са в краката на Димитър Митков и в ръцете на Пламен Андреев. Има ли как днешната среща да ни донесе още повече драма? Митков срещу Андреев. Удар на Димитър Митков, 2-2. Локомотив София ще спечели една точка от днешната среща. Пасив от домакините са наваксани. Димитър Митков с две попадения. Ето го и последния съдийски сигнал, уважаеми зрители.